Какво е дъщеря? Дъщерята не е просто дете. Тя е извор на радост, лъч светлина и неизчерпаема любов. Тя е най-ценният дар. Изпълва живота ти с смях, вълшебство и нежност. Тя е онази, която огрява и най-мрачният ти ден. Където и да се появи, носи топлина и щастие. Дъщерята е постоянно присъствие, с обич, утеха и подкрепа, дори когато животът поднесе най-големите си изпитания. Тя пази мечтите ти, вдъхновява те да бъдеш най-добрата версия на себе си. В нея се крият всичките ти надежди и желания. Тя е отражение на любовта ти, напомняне за истински важните неща в живота и обещание за бъдеще, изпълнено с радост и възможности. През всяка фаза от живота, дъщерята остава най-скъпоценното съкровище, добавя смисъл, дълбочина и богатство в света ти. И така, какво е дъщеря? Тя е светлината в живота ти, пулсът на сърцето ти, най-великото благословение, което някога ще познаеш.